Искаш да се обличаш стилно, бързо и без да харчиш излишни пари, то тогава капсулният гардероб е твоят нов най-добър приятел. Днес ще ти дам 5 лесни стъпки как да изградиш твоя капсулен гардероб. Първо, помисли какъв е твоят начин на живот. Ако работиш в офис, най-вероятно ще ти трябват повече костюми, поли, панталони, сака и рокли. Обаче, ако си студентка и непрекъснато излизаш, ще ти трябват повече къси роклички и по-ежедневни визии. Второ, заложи на основните си любими цветове. Направи си добра основа от базовите цветове, като черно, бяло, тъмно-синьо, които винаги можеш да комбинираш по най-лесния начин. Трето, инвестирай в качествени основи. Можеш да избереш бяла риза, която никога не излиза от мода, ленена дреха, която също така ще ти служи вечно, обичайните дънки, които влизат почти във всяка една визия. Номер 4. Следвай правилото 1:3. За всяка долна дреха да съответстват 3 горни. Така ще имаш разнообразие от готови комбинации. И номер 5. Отърви се от всичко излишно. Гардеробът ни не е константа. Ти се променяш, влизаш в различни роли от живота си. Минаваш през различни професии, харесваш различни неща. Няма нужда да пазиш онази рокля, която облече преди 7 години. Ако видеото ти е било полезно, последвай ме за още и можеш да го споделиш с някоя приятелка, която също ще има нужда да го чуе.